Знаеш ли къде местните в Александрополис ядат добре приготвена храна? Разбира се, в Василико, семейно предприятие с много години опит в областта на добрата храна. Тук ще намериш безброй възможности за готвени ястия, меса на момента, както и паста. Всички порции са наистина огромни и много икономични. Ние започнахме с лазаня с сирена, бешамел и спанак. Продължихме с абсолютната комфортна храна, парещата традиционна фасолена супа. Техните ръчно направени сарми са пълни с аромати и вкус. Техният гьослеме е чисто удоволствие. Сочно месо, ароматен доматен сос, кисело мляко, което освежава, всичко в перфектен баланс. Опитай задължително едноименната салата с бусилек, чери домати, фета и орехи, свежите им зеленчуци в пълния си блясък. Критараки с калмари ни остави без думи. Изобилие от калмари във всяка хапка. И на вкус изключително. Пачата дойде топла и ароматна. Тя оправя стомаха и деня ти. И ако не можеш да дойдеш при бусилека, той идва при теб с доставка до твоя дом.